quédate a mi lado. No me pongas nervioso, vas a llorar. ¿Comprendes? Виждам, че добре си научил българския. Ven conmigo. ¿Qué piensas que soy? ¿Un estúpido? ¿Ah? Получи, но да те обича така и не успя. И пак от много време в нея търсиш мене. Любов не ти достига с друга никоя. Ще чакам да ми звънеш, от мен да и го върнеш. Ще може ли онази цял да те опази? Ще чакам да ми звънеш, от мен да и го върнеш ти, но без да казваш име. Давай, набери ме. Да те получи, но днес ще я оставя от другата страна. Не се грижи за мене, за тебе нямам време, но при спешен случай знаеш номера. Ще чакам да ми звънеш, от мен да и го върнеш. Ще може ли онази цял да те опази? Ще чакам да ми звънеш, от мен да и го върнеш ти, но без да казваш име. Давай, набери ме. Чакам да ми звънеш, от мен да и го върнеш. Ще чакам да ми звънеш, от мен да и го върнеш ти. Ще чакам да ми звънеш, от мен да и го върнеш. Ще може ли онази цял да те опази? Ще чакам да ми звънеш, от мен да и го върнеш.